За последния път цитирам няколко от тези псевдолидери, може би за седмицата със сигурност. Фон дер Лайен пък заявява: не искаме мир. Тези, които призовават за спиране на огъня, да не призовават. И това вече като че ли е върха на безпомощността и последните вопли. В руските медии се шегуват, че Титаник поне е потънал с светещи лампи. Така, в последните мигове на Титаник поне му е работило осветлението. А се очертава това, което е останало от този съюз, да потъне на тъмно. Аз не знам, не мога да се сетя за по-безпомощни, понеже стираш, тя даже не е избрана, тя не е назначена някаква тетка, някаква танте, Урсула, аз си казвам Лайен, защото фон дер, това е някаква титла, която аз мисля, че не заслужава. Значи, това са толкова жалки марионетки, скъпо платени обаче, защото тя взима сигурно 50 000 евро на месец. Да, толкова взима. Тук е българският пенсионер да се гърчи, да умира. На нея не и пука за това как живеят в България. Не и пука как живеят в Украина. Какво правят, нали, украинци, руснаци. Въобще не и пука за това. Това са пълни глупости, че на нея и пука за свободата и демокрацията в Украина. Изобщо не е пука и никога не е пукало. Значи всичко това, което говори, са клишета и някой трябва да отиде да я бие два шамара и да каже: я се прибери в къщи и гледай. Значи ти не ставаш за политически лидер. Шолц същата работа, той не стана за политически лидер. Това е един смешен човек, който говори глупости. За другия той разрушения Джонсон, как беше, Джонсон. Не, това са някакви смешковци, а то вече всичко стана толкова карикатурно, че ти не можеш да посочиш даже човек, който да е ли, извинявам се, кой е, Макрон ли е лидер.